това видео ще разгледаме управлението на категории в онлайн магазин, разработен на Magento. Категориите вземат централна част в един онлайн магазин и колкото по-добре са структурирани, толкова по-лесно ще се ориентират потребителите в вашия продуктов каталог. Управлението на категории се прави от менюто Каталог, Управление на категории. В лявата част се вижда иерархията на категориите, а в дясно детайлна информация за избрана от вас категория. Иерархията от категории в лявата част определя основната навигация на вашия онлайн магазин и ако отворим публичната част на сайта, виждаме, че навигацията съвпада с това, което е изобразено в админ панела. Можем да правим промени по последователността и иерархията посредством Drag and Drop и мога да преместя категория аксесуари на последно място. В случая преместих я направих подкатегория на подаръци. Промените се отразяват в публичната част на сайта мигновенно. Ето виждате, вече подаръци има подкатегория аксесуари, която има подкатегория колани. Добавянето на нови категории става посредством бутона Добави подкатегория. Бутонът Добави главна категория се използва в редки случаи при по-специфични конфигурации на онлайн магазина. За да добавим нова категория, трябва да селектираме категорията, в която искаме да добавим подкатегория и да кликнем бутона Добави подкатегория. Сега ще добавя категория електроника. Попълването на името е достатъчно за да се създаде категория и след това трябва да се кликне на бутона Запиши категория. Вече имаме създадена категория, пише, че е била записана успешно и виждаме, че тя изглежда по малко по-различен начин от останалите в списъка. Това е така, защото категорията е маркирана като неактивна. Неактивна категория не може да бъде достъпена в публичната част на онлайн магазина. Правим я активна, презареждаме и виждаме, че тя се появява в нашия онлайн магазин. Все още нямаме добавени никакви продукти в нея, но това ще го направим по-късно. Връщам се обратно към администрирането на категории, за да разгледаме следващите полета. URL адрес се генерира автоматично. Вие имате възможност да го промените и това е адреса на вашата категория в вашия онлайн магазин. Допълнително може да се въведат малко изображение, описание и изображение за всяка една категория. Ето как става това. Попълваме описание. Може да използваме и визуалния редактор, който е подобен на Word, за да вкараме някакви стилове, за да добавим линкове към други места, които искаме. След което сме го направили, натискаме на бутона Submit. Добавянето на изображение става посредством кликването на бутон за избор на файл. Избираме вече подготвения файл и кликваме на Запиши категория. Когато погледнем в потребителската част на сайта и презаредим, виждаме вече, че снимката и описанието на категорията се показват по начина, по който ние сме ги въвели. Следващите полета са заглавие на страница, мета-ключови думи и мета-описание. Тези полета се използват за оптимизирането в търсещите машини на вебсайта и спомагат за извеждането ви при резултати от търсене. Последното поле е Покажи в навигацията, което в случая има стойност да. Ако го направим на не и запазим, ще видим как категорията пак може да бъде достъпена, тя се отваря, но просто нямаме линк в навигацията на сайта. Изтриването на категории става след като селектираме определена категория, която искаме да изтрием и кликнем на бутона Изтрий категория. Тъй като това е необратимо действие, трябва да го потвърдим с натискането на бутона ОК и категорията бива изтрита. Когато презаредим, виждаме вече, че такава категория не съществува. Важно уточнение е, че при изтриване на категория, продуктите от самата категория не се изтриват, те просто остават деасоциирани. Цифричките в скобки след имената на категориите в иерархията обозначават колко продукта има в дадената категория. За да ги видим кои са тези продукти, селектираме категорията, избираме таба категория продукти и виждаме асоциираните с тази категория продукти. Ако имаме много продукти в тази категория, може да използваме мини навигацията
да избираме по колко продукта на страница да виждаме или избираме на коя страница искаме да видим продуктите. В следващото видео ще разгледаме настройките за визуализиране на категории.